Поканял съм бати Вицо, тук в ляво от мене. Иска да ме замесиш Стар, известен брокер, с който двамата обикновено като събереме и така обичаме да дискутираме някакви теми. Основно простоти говорим. Основно простоти, но някой път и умни неща. Сега това, за което сме се събрали днеска да говорим, е да анализираме общо взето голямата тема за имотния балон. Да кажем нашето мнение като дългогодишни брокери, хора с много опит. И съответно да видим господин Киро Брейка, който между другото и аз и той имаме много добро мнение за него, не сме хейтери. Като цяло даже харесваме. Даже му се кефим за някои теми, основно за държавата, за управление, така нататък за народа, защото мислим по същия начин, че е пълно с хора, които като цяло нищо не правят и се правят на по-хитри от всички останали. Но то е едно на ръка. Дай да поговорим в момента по темата, която се предполага, че разбираме и да анализираме това, което Киро Брейка казва. Дай да почваме. Или с две думи искаш да ме вкараш в конфронтация. В интернет пространството да ти помогна да станеш известен. Не за това. Искам просто... Виж сега, Ицо. Добре. Колко брокери, колко фирми има в България? Има. Има много. Никой обаче не излезе да каже реално какво се случва на пазара, реалното мнение на пазара и това дали хора като Брейка общо взето са прави. Защото тук за мен е специално, след като гледах този клип, има някакво нотка на нещо, което се случва, но като цяло човека не разбира много от нашия бизнес, макар че говори, че има много опит. Откъде знаем, че не разбира? Ами поради това, което казва. Аз не съм съгласен с голяма част от нещата, специално по този клип. По начина, по който говоря. Аз също, може би с половината не съм съгласен, но какво каза думата реално? Да, за да говорим реално, първо трябва основното да погледнем. Какъв е интереса? Така. Той да приказва така. Ние сме ясни. Да, ние сме и шарлатани брокери, трябва да дърпаме комисионни. Колкото по-скъпо, толкова повече. Да. Въпрос е какъв е неговия интерес. Така. Защото прави ли ти впечатление, че през целия клип той хвърля необосновани факти, говори някакви цифри, 200 000 евро, 500 000 евро, там някакви лихви, някакви сметки и така нататък. Нито една сметка не беше обоснована. Аз зачекавам, че те голяма част нещата са там много емоционални. Аз не се сещам. Не са подкрепени математически. Аз поне за момента не се сещам някой да даде, говорим за Варна конкретно в момента. Той най-вероятно говори за София, може би и за Велико Търново. За Търново най-вероятно говори, да. За София може някой тук да даде 200 000 евро за апартамент, съответно да чака 1000 лева наем. Дай ще стигнем до там. Дай да го гледаме и ще спираме. Че мисълта ми беше какъв е неговия интерес да го прави. Както казах, ние сме ясни. Да. Защото на финала на клипа, хубаво да направя една препратка, за да може да се гледа до края, пуска линк, гледайте ме в какво да инвестирате. Ага, добре. Значи неговия интерес някъде друга да се прокрадва и най-вероятно имотния пазар му е конкуренция. Има логика. Добре, дай да видим. Пускай да гледаме и ще обсъждам. Лекции, в които съм най-добър. Най-добър. Тук. Стига, той се е голям в принцип. Не го пука. Дай нататък. С дипломите в гората е тръгнал, така ли? Няма значение. Готине. По принцип всички колеги. Всички брокери са най-добри. Всички са най-големите. Да, имаме най-много сделки, най-много офиси, най-много хора. Всички са най. По финанси. Точно така. В кога се инвестира, как да се инвестира, Ето. се инвестира. Тук той започва. На финала приключва така и тук започва. Най-добър по финанси. Почваме да разкриваме какъв му е интереса. Най-добър по финанси, в какво да се инвестира, как да се инвестира, наплюва имотите и на финала на клипа, влезте в патрона. Купете от мен. Patreon, да ви кажа къде. Да гледаме нататък. Да, но това е интересното да разберем целият контекст. Първо като разбереш, ти използва думата реално. Първо като разбереш защо един човек го прави, аз го правя за комисион. Да. И не крия. И ясно, обявявам го. Така е, 3% не е комисиона. Пристрастни сме, окей, но опитваме се да
да се обосновем защо го правим. Нали, и те първо ще го направим. Докато тук, за да видим от срещната страна, трябва първо да разберем смисъла, подбората на действията. Ага. И искаш да кажеш, че смисъла според тебе не е да предпазим хората, балона, по-скоро има някакъв дръпнеш паричния поток от имотите към... Да пренасочиш паричния поток. Добре, дай да видим сега кошка. Любимата ми тема, която много отдавна я чаках, 15 години чакам да приключи, тя вече приключи, е с имотния балон. Говоря за жилищния балон. На кое наричаш балон? Дефинирай го. Защото ние имаме в момента, примерно, ако гледаме статистики, последно коментирахме, че има около 30% спад на сделките ли беше? По-малко. 15-тина. 15-тина. Добре. Не е важна цифрата. Важно е, че спада не е защото някакъв балон се е спукал, а защото голяма част от продавачите не продават, за да спестяванията или парите им да не бъдат изядени от инфлацията. Колко са се отказали да купуват и колко са се отказали да продават. Да, защото и число никой между другото не го говори. Всеки каза, че са паднали сделките, но причината реално каква е, когато го видиш на терен, както се казва, е, че реално голяма част от продавачите спират да продават или пък прекаляват наистина с цената, да се презастрахуват инфлацията да не им изяде парите. Основен фактор в момента в икономиката и на пазара е инфлацията. Всички го знаят. Те и уличните кучета го знаят. Да. А Киро големия финансист нищо не каза за него. Тук всички, които ще го гледат това, всеки, който занимава стои, може да потвърди или който се е интересувал, който е бил последната една година на пазара, като клиент, като брокер, като някакъв въобще участник, като банкер, няма значение, като строител, инвеститор, може да потвърди това, което каза Христо, че намалянето на броя на сделките не е поради това, че няма купувачи на пазара или няма интерес на пазара. Или няма пари. Или няма пари на пазара. Проблема е поради това, че продавачите са или много алчни, или в голямата си степен просто се отказват да продават. Всеки един, който се занимава с имот, ще потвърди колко малко оферти на ден излизат на пазара. Защото по това колко е интензивен самия пазар, можеш да определиш от гледна точка на това колко продукция, колко стока за продаване излизат ежедневно. И всеки от вас, който гледа, може да попита свой познат дали не съм прав. Сиреч, предлагането е толкова малко, че обикновено, когато ако не е на зверски висока цена, както той каза, хора, които са от типа на аз пускам тази цена, ако някой идиот се вържи, ще го продам. Нали, аз не съм Назор. И тия са едните, а другите са такива, които изобщо спират да продават. И казвам, ако излезе нормален имот на цена, той заминава в рамките на часове. Той не заминава за дни, той заминава за часове. Който се спука, на много брокерчета не им се вярва, не им се иска да повярват след тази слапачка, която по цял ден само да обикаляш и да дрънкаш глупости и да сгъваш едни десетки, стотици хиляди левове на гърба на глупаците. А на вас, брокерчета, ще ви дам един акъл. Почнете да казвате истината на хората, защото така като им прикажете тези глупости, изчакай, сега е плато, няма да паднат, пак ще се дигнат, вие не вземате нищо. Чакай, това не можах да го разбера. Изчакай, сега е плато. Кой трябва да чака по-скоро? Ето е проблема, защото никъде ги надъхваме да изчакат, те по този начин събарят продавача да свали цена. Защото като ни идват клиенти, ти ще свалиш. Кой кого надъхва да изчаква? Дали още ми шарлатани, искаме да има сделка, за да може да се случат 3%. Да. Аз между другото може би съм брокера, който най-често казва, когато видя такъв момент, не продавай, няма смисъл в момента. Аз също казвам така. Аз примерно и на купувачи казвам, на моменти казвам, просто не купуй. Ако нямаш къде да ги... Не само, и преди 10 години ми се е случвало. Ако нямаш какво да правиш с парите, по-добре ще се държиш имота. Въпросът е за какво да изчакваш, за какво плато. Ти нещо, което кажа в момента, няма абсолютно никакъв смисъл. Абсолютно. Мисъл, той натяква на това, че брокерите лъжат. Тук сега той не го отричаме, брокерите в 90% от случаите, те са 90% от брокерите са лъжци и мошеници. Мисълто и на Киро въобще не му го отричаме. И най-големият ни проблем е наистина с повече с колеги, отколкото с клиенти. Да, смисъл, че са олигофрени и лъжат, то е едно на ръка.
Но като цялото и нещо Но, няма тъй икономически смисъл. като е гуру К- на финансите, никъде също не чух да споменава, говори за цифри, проценти и така Той нататък. сега ще ги развърти. Но не говори за време, защото те са два факторите. Едното са лихва пари, другото е за какъв период. Но сега, ако иска някой да се научи, защото много е важно да знаеш математика. И не само да знаеш математика, а да имаш много опит, който аз имам. Опит, в който съм губил и на камара пари, изкарвал съм много пари, но в такива тъпоти съм ги губил. Защо ги е губил? Защото не е имал правилния брокер. Защото са на цена. Тъпоти, точно, ами. Така е, ако купуваш за 200 000 апартамент с 1000 лева наем, да. Тогава Дай да гледам. си тъп. В момента много хора не им се иска да повярват, че имотите не вървят. Апартаментчетата говоря. За те с магазинчета, там ясна работа. Те бяха бум, никой не приказва сега, че не се търсят те. Предпочитат вече гаражи да правят, защото баламурниците да си купуват гаражи за по една чанта пари, да си навира колата на лизинг с гаража под такова на кредит. Добре, ето пак празни приказки в пространството. Как не вървят? В смисъл, докажи го, че не вървят. Той казва, има... Дай да му предложим, да му купим неговия апартамент. Нали, пада пазара, пука са балона, дай ще им да му взе неговия апартамент, докато не е паднал по-надолу. Аре бе, искаш ли да му Скочим с оферта, ще видим колко е апартамента, примерно да речем... Ма колко е пазарна цена, защото нали той се ще каже... Ако трябва и професионален оценител ще наемем, Добре. ще отидем, ще му кажем, Баткиро, апартамента ти, примерно оценителя го прави на 100 лева. Да. Даваме ти 90 лева, защото трябва ще стане 70. И пак се напред. И това, което приказва той е, значи и трябва да го даде. Слушай, знаеш какво ще направим? Ще кажем, Баткиро, твой апартамент струва 100 лева. Ние ще дадем 90 лева и ти обещаваме, че като падне на 60, ще го продадем на 60. Ето. Да, и слагаме ще си парите, да. Аре, бе. И той трябва тогава това, което говоря, да е окей. Те стотици хиляди лева и без това нямаме кога ги правим, да ги изкарахме от комисиончета. Виж, на него ще му бутнем оферта. А той ще се използва докаже... за неговите инвестиции в Патреона. Да, окей. Аре. Който се занимава, който знае, който инвестира пари да строи, ще потвърди колко лесно се строят гаражчета и паркоместа. Защото и в момента са най-големия бич, най-големия проблем на инвестиционното строителство. Защото ти за да изкараш апартамент, задължително трябва да имаш паркинг и гараж. И дайте сега да помислим малко първо на какви парцели са строителни, защото да ти бутнат къщичката от 200 квадрата парцел, ти трябва да правиш подземни етажи, паркинги, паркоместа и така нататък. Които първо те няма как да станат. Защото ти не можеш да разгърнеш хубава сграда. Той най-вероятно е строил. Може и да е строил и да, на какви парцели е строил? На по понеже 3 е много декара голям, може да е парцел строил прави може да е строил 50 000 квадрата. панелни блокове, може да е строил. Ти са го. Со хора. Както и да е, дай нататък. Но понеже времето беше много продължително, над 15 години, и аз не веднъж съм го казал, че кукловодите са много добри във времето. Аз знам какво ще стане, но не знам кога. И когато теб те успът, когато схемата работи, примерно те не натискат длъжниците, които имат да дадат, за да им вземат апартаментите, ако им ги вземат, ти ще се подплашиш. Като чуеш, че комшията го изгонили, като чуеш, че еди кой си го изгонил, но те нарочно не им ги вземат. Какъв е интерес на банките? Да им се... Ти може да... Те нали в момента коментирате частния фалит? Той е приет закона. Прият ли е закона? Да. Добре. Ти като си отдавен и като няма какво да ти вземат, както Нищо цигани няма. на с личната карта, банката, какъв е интереса? Има някакъв залог, да речем и някаква застраховка има, при не дай се Боже някакви здравословни проблеми. На какъв е интереса на банката Аз знаеш какво мисля? тези апартаменти, които са техния залог за техните пари, да поевтинеят? Че на банките какъв им е интереса да паднат имоти, те след като нямат те са интерес, залог. Банката Банката никога за имоти, човек. е най-обикновена фирма, която върти пари. Да. Голяма, огромна фирма. Да. Дава Абсолютно. пари, тя просто борави, както строителните фирми боравят с тухли и бетон и желязо и така нататък и други материали. банката бачка с манжа. Банката работи с пари. Да. Тя дава пари, за да вземе пари. Точно така. И за какво са и тия апартаменти? Няма логика. Почваме с така наречените разкешващи инвеститори, които ще купуват имоти
от които с наема ще го изплати имота и един ден той ще бъде страшен богатаж, защото имота престои време ще поскъпва както беше до сега. Те не са и чували колко струваха едно време апартаментите при 20 години, струваха една корееца и нямаше кой ти го купи. Преди 20, той сам го каже как се противоречи. Преди 20 години са строили една корееца, нямало кой да я купи и сега става... Сега много горе. Както една опитна жена, собственик на строителна фирма, така когато я попитах какво е мнението за пазара, тя така риторичен въпрос ми зададе. Ти кога си виждал имот да пада? Единственото нещо, когато са паднали... Единственото нещо, което аз съм свидетел в моя живот, аз съм 84-ти набор, 97 година се превъртя... Не, лъжа. Около 2000-та година рязко скочиха парите, превъртяха се тринули, парите паднаха, обаче имотите... Да, може да правят някъде може да правят стъпка назад, но в дългосрочен план, дългосрочният тренд винаги, ако ще да го вземем от Втората световна война, е винаги възходящ. Да. И той сега сам се го казва даже. Стрували са една кораеца и постепенно... Да, имало момента, в който малко трябва да сегментират нещата, защото вече на последните години имаме засилен интерес към селски имоти, имаме може би намален интерес към панелите. Нали? Да. Това е друга тема индивидуална, която трябва да се коментира за панелите и тухленото строителство. Нали? Да. Ако отделим темата панел, който така или иначе му наближава... Тото и пак е зависимост, както си говорим, как правиш анализа. Значи, ако аз взема само панелки, естествено, че ще кажа, то ни върви, бе. То важно е в самата статистика, какво попада в статистика. Както в момента говоря за жилищния, а дава само магазинчета на клипчето. Дава ли ти? Прави ли впечатление, че дава само магазинчета? Говори за апартаменти, бе. Да, говори за апартаменти основно, а пък на клипа вървят магазинчета. Кажеш, от празно, ето е да засиля ефекта. Това е манипулация. Въпросът е друг, че... Да даде имот БГ, примерно. Да даде имот БГ да покаже статистиката. Дали в имот БГ, примерно, той може да закачи, както в момента правим, да скрони имот БГ и долу, нали, вървят ни диаграми. Тях да покаже като е. Да, сега какво ще разбира? Сега гледах в София, в Лозенец, тристаен, 860 000 евро. Викам на Виско, не са златни кранчета. Какъв е то с 860 000 отзаде пише. Тристаен в Лозенец. Какви са тези идиоти? Ти нормални ли са? Вътре с плочки, с злато ли, с платина ли, с кой? Ти само един хайдутин де ти крадил пари, ти няма кой ги направиш, ги изсери. Бил луксозен. Ко значи луксозен? С кой е направен този апартамент? Ти представяш си? Ма има и парко място. Много добре. Да се върнем на идиотите. Обаче тук технично го прави, да се върнем на идиотите. Да, ама вижда, че малко е. Тук вече прави в манипулацията, прави тапанари, идиоти и ти се чувстваш тъпък, отидеш, който е неосведомен и не може да мисли логически. Идиот. И евентуално е на кантар дали сега да предприеме или да изчака 1-2 години, което чакането винаги е проблем. Като му кажеш, че идиоти тапанар и накланяш везната. Да, той е едно на ръка. Ама виж сега, той какво ти казва, виж какъв, значи говорим за имоти, пазара се срива и ти дава пример с имот за 800 кусур. Аз ако отворя в Търново, най-вероятно там също ще изкарам имот за 1,5 милиона. Търново, сега който и да говорим за Търново, хубав град е, харесвам. Учил съм 4 години там, нали? Ама не мога да го мериш с София. И не е показано той да изкараш един някакъв имот, който се води бутиков имот или някакъв супер скъп имот поради някаква форма, ти да го изкараш да ми говориш за пример 800 хиляди. Ми давай човек, ма за 800 хиляди съм убеден, че този имот сигурно е 300-400 квадрата с скандална панова. Няма значение, луксозен, тежък имот. Може да е в Милениума. Може да е в момента гадаем, за това казах, защо не го покаже. Елементарно. Да видим само района и квадратите. По този начин звучи като 800 000 евро, 300 панел. И бахти малумника трябва да звучи. Цветанов 300-ката със самостоятелен асансьор? Да, човек, ама виждал ли си в какъв сграда е на Цветанов апартамента? Не. То е строителство на Артекс. Артекс той са най-бруталната строителна фирма в България.
Те строят в момента точно срещу Маринела най-огромната, най-бруталната сграда в цяла България. Златен век. То е нещо смесено между... И там нямаш апартамент под 400 квадрата. Аз съм ходил да говоря на времето. Ти за какви хора говорим първо там? Ако имаш по 30-40 квадрата спалня Сигурно. и 100 квадрата дневна, пак е тръстаем. И долу самата кооперация имаше вале. Човек, който ще паркира луксозната кола за половин 1 милион. Нормално е там да има такива апартаменти. И ти ми го даваш. Той най-вероятно за там говори, между другото, защото той е в Лозенец. Може за там да говори. Най-вероятно за там говори. Това ти говоря за манипулацията. Хвърляне на празни думи и нито едно... И добре, имот за 800 000 евро, как ще си го купиш? С какъв кредит ще го купиш? С бачкаш от 9 до 5? Теглиш, примерно, най-тънката лайсна, да го нагласиш, да го даеш за под наем. Примерно, 300 ще излезе към 200 000 евра. 200 000 евра. Банката ти дава, но скоро даваше 100-120% на такви страшни инвеститори. Банката давала 100-120%. Да. Банката интересува стойността на обезпечението, в случая имота. Да. Как се определя стойността? На база професионален независим оценител. да. Който не смея да си ти, когато той е техен човек, по принцип. Така. На банката. Банката праща оценителя, той с името, с сертификата си, с подписи, печати, отговорността и така нататък, отива и дава стойност. Банката дава 85%. Аз чул банката да е 120%. Ако имота има повече общи части и благодарение на общи части и цена на квадрат, цената излезе примерно от 100 000 евро, да речем, Да. цената му е 120, да речем, и от тях от 120 по точка 85, тогава горе-долу 100%. 102. Да. Но всичко е, какво означава 120% Или друго е давала чакай, банката. помисли Банката малко. винаги е давала до 85-90. Помисли малко. Ако имота струва 120 000 реално, защото банката ще даде 120%, за да го кредитира. Независимият оценител ще го оцени на 120 000. Обаче някой си, алчен брокер, е направил цената 100 000 в името на кой? На клиента. Разбираш ли? Значи алчният брокер лъжи купувача, купува и сега много добре, паралелно му прави по-ниска цена от тая, която го оценяват, и пак брокера е педал, разбираш? Да. Добре? Той винаги е Винаги е педал. педал. Брокера винаги е педала, няма какво да стане. Едните го псуват, като отидеш на оглед с продавач, го псуват, че са мъчи да им сваляш цени, защото те са в небето. Да, И брокерите са виновни, че всичките цени са високи. да. И съответно за купувачите пак е педал, защото надува цените. И да е. И те реално цялата работа е И се от брокера- тях самите. Да. Единия продава скъпо, другия иска да купи пък без пари. Но то винаги е тебе. Ти кола като купуваш или като купувам... Така е, но винаги не са... Ама за това се включва Бат Киро, защото той е безпристрастен, ще каже: това е така, това е така. Това е играта, човек. Брокерчета шамшали. И те умници, примерно, купуват този апартамента, ще го дава под наем. На 200 000 евра, 2,5% ще смятаме елементарно, защото те 2,6, 2,7 зависи за колко години. Лихвата ти е 400 000 лева, ще го обърнем в лево и да мога да го смятаме по-лесно. Лихвата ти е 10 000 лева на година. Лихвата. 10 000 лева на година. 2,5 Това не е вярно. 400 Ти 10 000 лева можеш да имаш във вноски. хиляди по 2,5. И то с апартамент да го даваш за 1000 лева. Защото тук ще го дадеш, не мога да дадеш повече. Има някакви фирми, вземат по 600 евра, 1200, 1300 лева. Смятаме елементарно, грубо ще го смятам. Смятаме елементарно, ама едно към Гьотери го смятам. Те? Кисте с глупости, че. Те? Добре, сме на 1500. Да. Добре. Основен въпрос, който в началото го коментирахме. Какъв е смисъла на неговото приказване?
Цървула няма трици, така. Да предпази хората, които Така. ние ги лъжим да се наврат. Добре, окей. Виждаме проблем. Имотите ще падат. И какво да правим тогава? Да спрем да купуваме. Цял живот да живеем под наем и да хвърчим по квартири и толкова. И да не оставиш нищо след себе си. Защото българите, между другото, не съм сигурен дали на челните места сме, може и на първо, второ, трето, в челната тройка сме, по собственост в Европа. Да, на глава. На глава от населението. Значи ние имаме народопсихология, традиции и така нататък, за да имаме имот. Българина от край време. В Австрия, знаеш каква е дела на... какво е държавното участие в недвижимите имоти? 60 или 70% от имотите са държавни и хората живеят под наем към общини и към държави. А той, където плюи Запада, дава точно този пример сега. Да станем и като тях. Всички да сме под наем, да нямаме собственост. Логиката е някакси така. Нали? Така почнахме разговора. Какъв е смисъла на всичко това, което прави? И сега тук, шамшали, тапанари, идиоти и така нататък. Добре, окей. Цените, естествено е пазар. Цените вървят нагоре, надолу, лихвите нагоре, надолу, променливи, има войни, инфлация, печатане на пари. Бензина 2,20, 3,10, Да. 1,60, в смисъл винаги. Да. И до ония ден и нафтата беше 1,4, сега е 3 лева, обаче имоти трябва да падат. Като свалиха Бат Марешки от парламента и нафтата и тя долу. Тя се качи. И окей, даваме проблеми, какво казва? Спрете да се купувате, почвайте да въртите парите при бат Киро. То е решението. Не знам за какво казва, не сме гледали. Нали, той не дава някакво решение. Примерно да каже, смятайте го по този начин, смятайте го по един вариант 1, вариант 2, нали? Защото всяка ситуация, това е нашата работа, всяка ситуация е индивидуална. Тъй. И аз съм виждал такива, които идват с 800 лева заплата и ще плащат 600 лева вноска и те с 200 лева трябва да живеят. В този случай няма. Между другото, такива хора винаги им даваме съвет, че са много на ръба. Те самите са решили. Те банкерите даже го казват, той човек как ще плаща вноските. Да, нали, момчетата и момичета, които са кредитни, казват. Естествено, за такива винаги е по-добре живееш на квартира, но така или иначе ти трябва да живееш някъде. Къде ще отидеш там в борови отзад да си правиш землянка. Така или иначе ти винаги някъде трябва да живееш. Ако си добър финансист и имаш примерно няколко стотин хиляди или милиона и умееш да ги въртиш, тогава вече да даваш съвети как да въртиш пари. Ти когато ги имаш тия парите, щом си ги изкарал, значи знаеш как да ги въртиш. Естествено. Другия сегмент са тия, които са за живеене. Тия, които търсят да купуват за живеене, всеки ден е късно. Защото... Да. Ама виж сега, той пак е нашата лойка. Всеки ден е късно, ние трябва да я докажем, защото това казва. Всеки лъжи, че те ще ли да се дигат. Няма, това не е. Тук за тези, където ще си купуват за живеене, при тях не присъства момента дали ще се вдигат или ще падат. Той трябва да живее някъде. Трябва да живее, да. Той трябва да живее някъде. Да, абсолютно. Много такива, аз повече съм виждал такива, дето изчакват и после купуват по-скъпо. Добре, предполагаме, че пазара ще се обърне надолу и те ще купят по-евтино. Да, обаче те през това време са хвърляли пари по квартири. Аз сега ще кажа един пример. Имам един мой познат, който откакто съм брокер, значи повече 11-12 години, той още от тогава се ослушваше, момчето пътува по кораби, нали, се обаря хубави парички, живееш под наем, още от тогава търси да оцели кьоравото, разбираш? Още от тогава все му е скъпо. И сега е скъпо, той няма да дам такива пари. Ходили сме с него, правили сме огледи, както и да е, той нищо не е купил. Аз мислех, че е купил, не са бяхме чували няколко години. И го виждам случайно преди един месец в нашата кооперация, идва да гледа. Викам, какво правиш тук? Братле, аз ходих на същия строител да гледам горе в Виница едни строежи. Викам, ти още ли не си купил? Ами вика, брат, аз малко тъпо направих на времето, защото аз му казах, викам, сега ги приеми, че твоята заплата пак ще се качва. Вземи го. Да си с 2, 3, 5 хиляди, но той гледаше да уби рибата, защото се ще ли да падат. И сега в момента ще го купи 3 или 4 пъти по-скъпо, защото тогава гледахме двустайни за около 30 хиляди. Кажи в момента колко са двустайните апартаменти, защото на времето бяха 30 хиляди. 80-90 хиляди евро са. Значи 3 пъти. Така. Добре, 3 пъти. И добре, какво правим? Ето, не дейте да купувате. Добре, въпросът е обаче, че през това време... Помисли за тия 10 години той колко наем е платил, защото той живееше на наем няколко 5-600 лева. Тук чисто го гледаме. Добре, окей.
Тук чисто го гледаме обаче Той два пъти го плати, математически инвестиционно. Но когато говорим за социална нужда, ето аз примерно искам да ходя да живея на село. Те. Там квадрата ми излиза по-скъпо. А да можеш ти като Баткиро в гората и клипчетата, Да, хора, и аз даже в гората бора отзад. И социалната нужда е социална нужда. Ти можеш да живееш в фургон, можеш да живееш в каравана и има много варианти. Но по принцип най-масово се живее в апартамент. се избира да се живее точно така в апартамент. Най-оптимизирано е. Да. Най-ефтина поддръжка и така нататък, така нататък. Тук, когато го търсиш за социална нужда за живеене, има фактори, които са по-важни. Той тук обаче Дали месторабота, дали детска градина, дали и затова много по-често хората, когато тръгнат да купуват, ако са си заложили бюджет да речем 100 лева, често се случва да дават 110 и 20, но да се чувстват, защото в крайна сметка ти въртиш ни пари, правиш ни пари, взимаш една заплата и ако не почувстваш щастие от този живот, то няма смисъл. то няма смисъл от тия пари. Ама и помислите. И в крайна сметка идва жената, казва това е моето, усещам го, чувствам го и купуваш за 150 ако трябва. Тук говорим обаче за социална нужда. Не бе, то е ясно. Когато имаш социална нужда, много пъти, когато примерно жената е бремена на детето след 2 месеца ще излезе, нали, тогава не мислят колко струва. Не мисля, ама те не го гледат и като дали ще се набута, дали ще падне, дали ще се дигне. Той човека купува за 3-40 години напред, който ще я става, брат. Те могат да станат и по една стотинка, той пак няма го продаде. Той ще продължава да живее там. 1000 лева. Колко иде на година, бе? Найема. Дет ще вземе бизнесмена, инвеститора. Царвула, дет няма трица газа си, дет банката му дава парите. Той ще вземе 12 000 лева. Нали така? Има 10 000 лева лихва. Той ще вземе 12 000 лева. Но, има една малка подробност. Че той от първия ден трябва да погасява и главница, която ще му е, да не 1000, ма 700-800 лева месечно, които той трябва да дава към кредита. Значи тези 1000 лева, де че ги вземе от найема, няма да му стигнат на бизнесмена. Той трябва да извади от джоба си 700-800 лева, за да погася главницата. И той какво е спечелил? Спечелил ли е нещо? Цифрите не са окей. Има една малка подробност. Че той от първия ден трябва да погасява и... За 200 000 евро ще намеря 2 апартамента двустайни за по 100 и ще взимаш по 800, 1600 най. Тогава математиката ще се промени доста по-рано. Естествено. Защото той, което той дава като пример 200 000 евро първо, за 1000 лева? 1000 евро е. В София масово са купуват такива имоти и найема е 1000 евро. Точно. Значи тук има 50% изкривяване. Да. Защото, чакай само да кажа, защото в момента на двустайните апартаменти, аз съм убеден, че и в Търново в момента наемите, аз съм убеден, че в момента и в Търново наемите на един двустаен апартамент са от порядъка на около 700-800 лева. Те там най-вероятно и за нощувки въртят здраво. Да, той там нощувки. Остай, за найеми говорим, без нощувки, защото нощувката е труд, вземеш повече пари, ма се занимаваш. Найеми. Че един двустаен в апартамент в момента в Търново колко пари е? Да не е 200 000 евро. Ти във Варна са по 80-90, значи Търново ще са не повече от 70-80, примерно. Близко ще са, да, няма да е голямо. Ама ще са малко по-ниски. За София да не говорим. Ема ти да ми вадиш 1000 лева наем, значи ти трябва да си купи двустайка малко по-намазана. Като започваш със сравнение 860 000 евро, Не. което изобщо не влиза в... Тук той са абсолютно изкривени цифри, още не са. Затова в началото казах. Хвърляме пусто за празно. В пространството празни думи. И той какво е спечелил? Спечелил ли е нещо? Ето аз сега ще кажа кой е спечелил. Да, той го купува, да, за найеми, да, може да не печели, нали? Идеята е, че този имот накрая остава за него човек. Нали, това е идеята на тая покупка, да го купиш, кредит, въобще не слагаме, че 200 000 не е верно, че 1000 лева не е верно, вноска 1200 лева или колкото така, също не е верно, но да приемем логиката ти, че този човек накрая в джоба му не остават пари, нали, тази собственост остава за него. Нали, това е идеята в крайна сметка. И вариантите са два. Той каза, че пазара ще пада, балонът ще се пука, това го слушам от близо Откакто съм брокер, го слушам аз. Близо 10 на години. Дали га
Не се обосновава защо са пука балона. Може би нататък ще кажа, дай да гледаме. Вариантите са два. Какъв? Дори и да падне, ти пак оставаш с имот и той няма да пада вечно, ще падне за 5 години, след 5 години пак ще тръгне нагоре. Защо няма да падне вечно? Защото той е имот, той е устойностен труд и материал. Ти строиш в момента. Ти, ако фанеш нещо, защото ти строиш къщите там по-бутиково. Фаш да строиш масово строителство, което правя аз. Твоята себестойност, ти можеш ли да го правиш под себестойност? Естествено, че не. Има Което го означава, този че ти ще момент, паднеш до някаква степен. в който имаш спешност, нали, за пари. Да. Може и да имали сме и такива клиенти, които продават примерно строители под себестойност, но той е тогава, когато приема нещо му е Само 2-3 апартамента. Не, или когато му е излязал успешен парцел, който трябва да го вземе вече за следващата инвестиция. Така. Има нещо, което го е предизвикал. Дали го е притиснало, дали нещо по-спешно му трябват пари, но и този вариант го има. Но ще пада и тогава ще пада. Ма искаш да кажеш, че ако го прави този инвеститор, той дава едно назад, за да направи две напред, защото той е инвестиционно Да, планиране. и неговите сравнения, обаче няма да кажеш да направи две напред, където виж, то продава под себестойност. Те такива са му сравненията. Да. Нали, разглеждаме реално варианти. А така. Ама пада дай да пазар. говорим. Той ще пада от пазара, ще стане пак, примерно какво ще стане? 2 кори яйца ли? При положение, че струва Не обяснява. един камион яйца. То няма как да стане. Значи, тук всяка една стока, ти в един момент ще я продадеш до минимум на тази себестойност, която ти ще излезе. Или ще теглиш ключа и ще кажеш, ебал само майката да стои. И той в момента плаши гаргите. И като каза стоки, след като наблюдаваме, преди малко казах нафтата, от 1,40 лева, а то това енергията е звеното, където присъства във всеки един сектор. Да. Абсолютно във всеки един сектор. Добре, дай да ми хляба. И след като всяка една стока от нафтата, хляба, нали, те се водеше малка потребителска кошница, хранителните продукти и най-основното, което е нужно на хората, след като всичко това се вдига, най-елементарно е това нещо се вдига, каква е логиката имотите да падат? Да. Няма логика, защото той няма никой да ги строи. Или който ги е построил, той няма ги продаде. И в същото време хората, които най-вероятно имат доста повече пари от него, защо като озверили хора да търсят парцели да купуват? Що? Защото парите виждат, че няма смисъл от тях. Те губят Защото стойност. биткоина ще се стопи. Не са нещо там иллюзорно в телевизора, в компютъра. Ма ето виж сега какво ще се получи. Другите колите ще се амортизират, примерно, които са автоджамбази. Компютрите също устаряват морално. Защото много неща, които сега са скъпи, преди 20 години изобщо не са били интересни, след 20 години може изобщо да не са актуални. Точно така. Както Nokia-та, примера, марката Nokia. Беше топ и изведнъж като дойдоха смартфоните изчезна. Но имотите са винаги актуална стока. Да. Нали, първо почваме от поземления имот, защото те са основата да ги съществуват после и апартаментчетата, както той ги нарече. Така че магазинчетата. Те дори магазинчетата могат да се преустроят по някакъв начин. Да, знаеш какво, виж, аз сега дам една... Сега се замисли, гледай каква е интересна логика. Бат Киро, кай не идей да купуваш. Нали така? Стига сте им пълнили гущите на тия. Буркан банк. Точно така, Буркан банк. Продавачите тръгва да свалят цени и той прави услуга на олигарсите, бе. Защото те имат зверски много пари, които се обезценяват и олигарсите в момента, или там богатите, много богатите, ще купуват просто по-евтино. Бат Киро да не прави скрита реклама или в смисъл скрито да подготвя почвата за богаташи за пазаря. Те, по принцип, богатите хора винаги са от страната на инвеститор и строител. Човека с парите, без значение. Той ама те там нямат логика да падат имотите. Хората с пари. Той купува, той просто ти сам каза, той има наша торба пари, дето, що набива в парцели. Що да набивам парцели за 100 000 евро, като те сега той им каже да спрат да продават, те ще спрат да продават и парцела ще стане 50 000 евро. Ще стане до 5 години. След това обаче ще стане 200. Дали това е временно? Нямало да стане 200. Казах ти преди малко. Всеки ги играе на цифри, обаче никой не казва за време. Единият по-главният фактор е времето. Той е най-главният фактор. Дали ще е една година, дали ще са 5 години, дали ще са 10 години, живота се върви и времето е много по-ценно. Пари се връщат, времето не се връща. Точно така. И ще паднат за една година, ще минат войни, ще успокоят нещата и след това
След това синът ти стана на 20 години, трябва да си говорим сега за къща. спестени пари. Другото е за банките. Същото е за банките. Нали, то тъпо е, ако теглиш за коли, за почивки, за такива работи, да. Чакай, за малко, имоти да теглиш. За кое? За имоти? Не, дай наистина да помислим. Дали бат Киро ни прави по този начин да казва на хората да спрат да купуват имоти, за да свалим цените долу и богатите да купуват? Трябва да видим. Нали се обвиняха с Жечев, кой взимал пари от каквито и да не излезе, че оня го финансирали те с евроатлантиците. Това не е големи тъпоти приказани. Манилто е пълен олигофрен. Ама бат Киро да не излезе и той така. Какъв му е Бат Кире, да не излезеш, бе? Какъв е интереса? Това е основният въпрос. Какъв е интереса да го правиш? Които ще ти плащат този наем, дори ти да дигнеш, те ти дигнат лихвата, ти ще дигнеш малко наем. Нали? Нали. Имота се предполага, че ще расте. Да, абсолютно. Както беше до сега, така беше. То ще бъде така. Но от 7-8 месеца има плат. Има спад, не плато, има спад, но не на цените, а на броя сделки. Което ние в началото го обяснихме, че е поради това, че продавачите не искат да продават. За да не им бъдат стопени парите от инфлацията. Точно така. Най-големият страх е инфлацията. Един месец седиш без наематели, докато търсиш други. Минава втори. Те, докато търсиш други, я кажи един апартамент за колко часа се отдава под наем. Тук колегите от деца занимават активно с наеми, защото ние си сме продажби, макар че имаме поглед, защото ги даваме на наши колеги. Един имот за поднаем се задържа не повече от 48 до 72 часа. До третия ден, да ни кажа, че за първия ден. Ако е в пазарна цена. Ако е в пазарна цена, заминава в рамките на същия ден. Да, между другото и другото. Ето сега ще дам друг съвет. Ние като брокери, които постоянно вдигаме цените, никой обаче не говори за това, че ние сме и хората, които консултират и наемодателите, и купувачи, и продавачи. В случая наемодателите, кой го консултира как да си направи нормална цена, как да си направи нормален апартамент, за да защити цена и да не е много скъп, защото много хора, които не занимавали с ремонти, не знаят. И ти знаеш как един имот мога да направиш за 30 000 лева, може за 30 000 евро. Като търсиш 1-2 месеца, но когато ти пуснат предизвестие, ти имаш един месец да търсиш. Точно така. Той не го отчитаме. И въпреки в университета, когато се смяташе доходността от наеме, да. Защото това и в университета го учихме, абсолютно навсякъде си имаш коефициент, който залагаш на годината един месец празен. Което все по-рядко се случва, но така или иначе в математиките това нещо трябва да го заложиш. И все по-рядко ще се случва, защото имоти колкото по-скъпи стават, все повече хора ще живеят под наем. Те няма къде живеят. Те трябва да живеят. Това пък е другата логика. Ако стават по-скъпи и не могат да ги купуват, ще живеят под наем. Да. Ако пък примерно тръгнат да падат, да. пак ще спрат да купуват, защото ти няма да купиш тока, която е пара стойността. Ще чакаш. Ако се спука балона, съответно ти няма да купиш, ще чакаш се да пада и пак голяма част от търсещи ще отидат наематели. Да. Добре. Което пак е добрия вариант. И ти вече... Просто трябва да знаеш как да въртиш в определена ситуация и точно за тая цел ти трябва човек, който да те консултира. Не е задължително да купиш с него и да му платиш комисион. Я дай пауза. Ти колко пъти си имал случаи, в които твои познатите се обаждат, които са вече тръгнали да правят покупка без теб. Ти нямаш финансов интерес и въпреки това ти си ги консултирал. И то консултираш ги адекватно, нали? Винаги, ако мога. Не му кажеш, адекватно трябва да се запознат с ситуацията, не може винаги да се запознаваш и той човекът те пита в параметри. И ти го консултираш, като знаеш, че няма да вземеш пари. Нали? Защото той нещо пак опровергава. В смисъл, това не са всички. Говорим тук за коректните брокери, тия, които са малкия процент. Масовката, които са помяри, които бат Киро каза. Ти говориш абсолютно, за тях. И аз говоря много често за тях. Там е факт. Но хора, които са коректни, които си вършат качествено работа, всеки един от тях ще потвърди, че масово приятели, познати, роднини даже и други купуват, консултират се, даваш им съвет. Това е. Някой път има някой уиски, някой път няма. Това е. Започва се пак добър вариант. Щупил се хладилник. Щупил се климатик. Щупила се печката. Щупила се пералнята. За сметка на кое? На наема. Нали, за това взимаш депозит. Те се чупят по две причини. Едното е амортизация, другото е изнасилване. Ако нещо, ти нали, за това имаш договор. Да. Нали, за това брокера трябва да направи протокол опис
И в договора да опишеш, защото ето тук пак говорим без брокер. Аре, братле, нали, да минат под масата, това, брокера така 10% да не платим. Ще го храним. Така и после После не искам договор, защото да не е официално да не плащам данъци. Второ, да не плащам комисиони и така нататък. Когато избереш обаче правилен, който да ти свърши работата по правилния начин, ти ще имаш, даже съм виждал и снимки ползват хората към договора прикрепени, ти ще имаш договор с опис. И съответно, където е малко по-скъпичко, иска даже 2-3 депозита напред. Да. При което печката се счупва по две причини. То се личи. Или нещо е гаранционно се оправя, нали, защото 5 години да ти издържи, да не са 10, 5 да са, 7-8 да са в средата ги вземем. Да издържи окей. Да. Ти горе-долу си взел въздух. Така. Другия вариант е да се счупи от тях. Аз, когато съм бил на квартира, котката се качи на телевизора падна, пръсна се и отидех, купех нов телевизор просто. Не съм звънял на хазяина, дай сега климатика, дай сега телевизора, дай сега. Нали, има две причини, поради които да дефектира. Да, разбрах. Да, така е. И затова са депозитите. Цапяра, за сметка на кое? На наем, като си го направим. Ето, той тук изобщо няма друга гледна точка. Всичко е за наема. Всичко е на гърба на собственика. Има едни вътре даже страли и мазали слайна по стените. Ау! Дирета, видя ли? Ето е брутално. Някой нищо да плащат и да излизат с една саката баба сложили вътре. Знаеш ли, че не можеш да им спреш и ток? По закон нямаш право. Те ще живеят, ще пърдят вътре, ще ти потрошат и ти по закон трябва да ги осъдиш с чеса и да ги изкараш отвънка, но през това време ти не можеш да им спреш тока, ти трябва да плащаш ток и вода. Това е пълна глупост. Това е супер невярно и абсолютно не е... Той не е абсолютно никаква истина. Значи той ще живее и аз съм задължен да му платя тока. Просто няма ти да го платя, как ще ме задължиш, нали? Като не си плащам, аз имам договор с енергото идва и ма режи, бе. Аз имам договор между мен и енергото за този апартамент. Аз не си плащам тока, сиреч на тия хора, те отиват и ги режат, бе. Както и с водата. Аз утре мога да отида да си закрия партидата. Кой ще ми направи на мене проблем, че аз си закривам собствените партиди? Той са пълни глупости. Той са абсолютни глупости. За трупането на сметка ли? Да. Те живеели, аз трябва да им плащам сметката. Сега за изгонването, тук не говоря за изгонването, там е един по-тънък момент. Но говорим за сметките. Аз няма да им плащам сметките. Както той казва, зимата ще живее. Ще живее бабата и те смърши, ще живеят на студено, е. Той не е мой проблем. Те като са тръгнали срещу мене, аз ще им плащам. Той няма как да стане и няма кой да ме задължи. И после кой ще ме осъдят за нарушаване на човешките права. Какви са глупости. И той колкото съм си мисля, е единствено и само по отношение на деца. Защото там ги пази закрила на детето и той е особено и само за имоти, които са семейна общност. Точно така и то в процес на развод. Аз съм имал казус, в които майката и детето са остани в апартамента на бащата, само защото непълнолетно дете е регистрирано там, но майката е осъдена да плаща наем. Той не се казва. Тъй, че пак някакви... Празни приказки. Празни приказки. Питайте ме мене, аз къде съм занимава, как съм ги гонил. С две деца! Зимата не мога да ги гониш. Да, децата е вярно. Наемате ли? За децата, да. Децата закрила на детето ги пази много сериозно. За наемате ли говорим? Да. Това е хубав вариант. Като сега платят. Но това е с отсрочка. Не мога да ги изкараш зимата, защото е брутално. То ти малко трябва да си човек. Колко трябваш да станат, бе? По 3 милиона евро ли трябва да стане? Дружба 1 или дружба 2? Колко да стане? Те с пари малко ли са, дет от комунизма го купил за $2000, сега иска 200 000 евро. Колко да стане, бе? Колко ще стане? До кога ще да растат? Те пораснаха прекалено много. Що? Сега ще кажа защо. Защото парите от едно време, дето са били по байтошо от 2000 евро, $2000, са имали една покупателна стойност, защото тогава всички ти говорите как билетчето е било 30 стотинки. Хляба 10 стотинки. Така. Сега в момента хляба е 2 лева.
Сметни колко пъти се е увеличил хляба от тогава и сметни колко пъти са увеличили имотите. Те е право пропорционално, човек. Нормално, че ти няма да си продадеш имота за $2000, като си го купил преди 30 години. Защото ти не можеш с тия $2000 да си купиш вече нищо. Да, не му продължим. Аре, бат, Кире, дай, ти ако си го купил за $2000... Ще отидем да обменим долари. Ние нали работим в евро, ама ще му дадем долар, ще ги сменим, няма проблем. Няма да не са 2, 5, 10. Нормално тук, що не говориш за покупателна способност, бе, брат ми? Ама да тръгне да каже, продавам си имотите, момчета! Той човека не иска да продава. Държи ги, нали? Бедери, ето това още ги има. Инвеститори така наречени. Другите умници, ако падат имотите, сега като падат, Канала. знаете ли какво се получава? Ти имаш да даш 400 000 лева. Той по принцип, да, основно Става от 10. тия, които теглят кредити за покупка на имоти. Това е основно. Да. Ма те са две групи. Едните могат да плащат, другите не могат да плащат. Те ми ги търсим от теб. Ти няма да ги водиш, но ще има да ги търсят. Банките не дават как да е. На тия умници, дето вземат, Даже между другото, много бе каза, ДСК в момента, и не само ДСК, но последният пример беше с тях, клиент, който има много добри доходи, който си плаща кредитите и не искат, там трябваше да или втори кредит или нещо да обединяват, не помня точно, понеже го виждат, че играе от тия хазартните, WinBet, FBet и тия и му отказват. Как го видяха? Не ги знам как го. Най-вероятно някакво движение на сметки. Дори такива, които ги виждат, че са хазартни личности и му отказват кредити, не раздават как да е. Ема, че са, тия, които са хазартни личности, те са 100% гърмят в един момент. Защото е нормално. Ти няма да дадеш парен такъв човек. Да, значи говорим той говори за такива, които няма да могат да плащат. Защото те кажем са две групи. Едни дет могат да плащат, едни дет не могат. Че колко пъти си имал случай българи, работещи в чужбина, дет взимат по 5-6 хиляди евро и тук не искат да им дадат кредит. Доказано взимат хората и не искат да им дадат кредит. Аре бе, банката, нали, да, раздава пари на Сулю и Пулю с 800 лева заплата, на с 6000 евро не иска да му даде. Що? Рисков е? Защото е рисков. Защото трябва да се наби, защото е да замине. И какво се оказва, значи? Че банката, в ролята на фирма, си пази стоката пари. Точно така. Как да я върне? Защото той е риск. Затова прави ипотека, затова прави застраховки Да. и проверки. Но сега да сметна на тези умници, дето вземат по-добре каза заем, отколкото наем. Вместо да плащам, каза заем, наем ще плащам заем. И ще стане моето. Ще стане на върба в сряда. Няма как да стане. Ако си на една заплатка и ако си някой там, дет мислиш, че вземаш много пари, те ще одобрят. Добре. И ако си на една заплатка. Защо? Ето сега тук другия свързан фактор. Ако си на една заплатка и той говори за вноска 800 лева, нещо такова беше споменал по-назад във видеото. Покажи ми кой работи за 800 лева. И покажи ми кой цял живот ще седи на една и съща заплатка. Защото аз в момента виждам недостиг на работна ръка. Във всяко отношение. Във всеки един бранш. Точно така. Без изключение. И колко са заплатите? И в момента, както старите хора са казвали, ще давате двама умни за един прос. Дори и в строежите няма кой да работи. Няма. Наистина няма. И един прос взима 100 лева надник. Да. Ай сметни ги 100 лева надник на ден. По 25 дена. Само да мъкне кофе. Да, бе. Нали, като шимпанзе да му я къла, дали няма да сплаща вноската. Той взима 2500 бона, бе. Че ти в София... Това говорим за общ работник. Ако може вече да маже по стената. Добре, бе, ето дайте пак сега ще запитаме всички. Вие имате познати във всякакви сфери. IT-та не говоря. Моряци не говоря. Ма то стана последно време. Дайте я вземе един автомонтьор, какви пари прави. Дайте я вземе една магазинерка в големите хранителни магазини, какви заплати взимат. Те нямат такива 800 лева, те взимат по 1,5-2000 лева. Он един Lidl официално казват 1,8 с там някакви социални пакети и така нататък. Ако са двама? Искам да ти кажа, че нуждата на кадри предизвика той, че ти трябва да плащаш. Неквалифициран труд. Точно. И затова банките, и затова същите тези банки от доста време правят свиване на клоновете и качат всичко в интернет и по телефоните. Така, банките също що се свика, защото няма хора и там. Първо, ти откъде знаеш, че си вечно здрав?
Ти вечно млад няма си. Откъде знаеш? Откъде знаеш, че тази фирма ще работи? Че ще изкарваш тези пари? Не знаеш. Си някак си се оправя. Как се оправиш? Като всичкото ти е на лизинг. Като почнем от телефончето, дет ма гледаш, телевизорчето, мебелите, хладилници и коли и всичко ти е на лизинг. От телефончето, дет ма гледаш, Тук вече сравнението не е правилно, значи телефонче на лизинг, кола на лизинг и така нататък е единствено ако можеш да въртиш пари. Ако се наистина на една заплата, да. И пръмчиш на лизинг. И голям 90% е да не по 70-80 от заплата да отива за лизинги, това и аз не го одобрявам. Чакай малко, сега, аз също не го одобрявам. Пак са през банкови институции, но ние коментираме основно имотите. Другите неща... Да, вижте, бат Киро, то е начин на мислене, аз съм убеден, че ти ще се съгласиш с нас. Значи този малумник, който той взима всичко на лизинг, той е човек, който не може да си прави сметка в живота. И това е пълен факт. Но другия проблем, в смисъл, другия момент, хората, които първо, аз ще се оправя, ще се оправя, да. Защото ако аз работя една работа, се очаква, че аз ще стана професионалист. И аз като стана професионалист, няма да бачкам вече за 1000, защото тук говорим, че вече никой не работи под 1000 лева. Няма да работя за 1000, ще работя за 2, за 3 и нагоре. Той проблема е това, че първо няма хора в нито една сфера, съответно трябва да плащаш повече за тия хора и второто, парите с времето те се обезценяват, те нямат стойност. Ти като взимал 1000 лева и те вече не могат да си купят същите продукти, които си купувал, нормално, че тя заплата също се дига, бе. И те като ти дигнат, но ти право пропорционално сдигаш толкова, естествено, че ще се оправиш. Не само няма как, ти ще се оправиш, 100% ще се оправиш, аз гарантирам за това нещо. Какъвто и да си. Защото проблема е, че няма хора и както казваме, за най-големия малумник дават пари. Но лизинга си прав, абсолютно. За лизинга съм, за телефончета, коли и така нататък. Няма какво говори. Плаща 1000 лева месечно. Месечно. Трябва да плаща цървула към банката. Само да припомним, значи 1000 лева към банката, говорим за имота от 200 000 евро, който му води 1000 лева наем. Сиреч той кой вземе и го набива в банката. Точно от самото начало всичко тръгва на криво. Виж колко се изкривяват, колко очевидни вече стават нещата, че те още не са верни. Да, нататък. В началото исках да уточним тези неща. Ще стане, Посоката. ако струва 200 000 лева, ще стане 400 000. Ти до 30 не можеш да скара, никой няма изкара. Ако ни подаде нещо или баба му, или дядо му, или някаква далавера да направи. Тако 200 000 евро се олихвят, става 400 000 евро. В щатите има ритуал, ако някой някога случайно се плати ипотеката, парят Той е яко. ипотеката, договора. И ако я пак тук статистиките, банкерите... Той е яко. Кой викат? Средната продължителност на една ипотека е 10 години. В България? Да, дори да си изтегляш, защото пак говорим за народа психология, откъде дават негри в Америка. Да. Правят, даже не знаем дали ипотека палят в момента. Въпросът е, че тук средната продължителност на една ипотека е преслава. С нея, Да. мисля, че сме го коментирали, е 10 години. 10 на години. България има народа психология. Не говорим пак за цървула, който е алкохолик или наркоман и някъде живее и се чуди как... Говорим за разумно мислещия човек, който разсъждава логически. Айде да говорим, защото може би по-вече не си спомням на кой етап, дай да говорим за всички тия българи, деца в чужбина, дето правят сумати и пари. Те къде ги набиват? Те гният по банките и не им дават. Първо те им взимат, защото няма доходност. Те се стапят, защото не могат да пазарят толкова колкото Е съвсем друга и те тема на купуват разговор, имоти. но като цяло хората гледат, така си ги смятат нещата, че дори ако сте ги за 30 години, половината период вече да е по-приключил. 15-20 години. Другото, което имаше... Ма чакай, ние тук говорим ли, че той идиот, дето го купува, той се предполага, че има жена. може Защото да жена кажеш, тя Уорън колко е? Бъфет Само ли си беше вкъщи. или някой друг, където още не си е платил ипотеката на собствената къща? Уорън Бъфет няма как да е. Уорън Бъфет на време си е купил къщата за 30 000 $ и в момента струва 3,5 милиона. Примерно, дали е той, Може но да някой е от него... Безос. Дали е Уорън Бъфет или някой от него, те от световно известните. Да. Защото много неща четем на много места и не помня точно. Но някой от този ранг
все още той е примерно на 20 и някоя година от ипотеката Не е платил. и може да я погаси с джобни пари, но той каза, няма смисъл. Аз вече съм платил лихвите, става си главницата. Главницата, да. Има лойка, да. Нали, то там тук трябва да разгледаш детайлно как са точно анюитетните вноски, как е разпределена лихвата, кога се изплаща лихва, защото пак банките там се връзват, в началото плащаш много повече лихва, да, по-малко главница, като прехвърлиш средата. Чай са, Ицо, кой бизнес не е така? Аз за кой ти дам 200 000 евро, като няма спечеля? Помисли малко. Естествено, че ще набием. Да, обаче тези всичките неща никой не ги обяснява. Гледаме как се палят хартии в кофа. Танцуват 3 дена и 3 нощи, колко не се случва. Ама едно е в Америка да купиш къща на ипотека за 1,5 милиона евро. Не се случва, как се случва? Друго е купиш апартамент за 100 000 евро в България. Сега в момента. Където Америка не взимат 10 пъти по-големи заплати от нас. Когато падат апартаментчетата, те ще падат. Те първа ще почнат да падат. Господа, инвеститори, брокери, не ви харесва, но така е. Ще почнат да падат. Те падат, но вие ни казвате на хората. Защото искате да лапнете 3% примерно от 200 000 евро са 6 000 евро. На 3% от 100 000 евро са 3 000 евро. Не му харесват 3 000 евро, ти си развел газа. Наляво надясно днеска. 3 евра, 6 000 лева не му харесват. Ей, че сте хубостици. 3% примерно 200 000. Чай, това е най-якото. Чакай, те падат, защото ви искате. Ма чакай, аз ли го карам да си го продавам за 200 000, бе? Това е абсурд. Значи, добре, бе, дори да прием всичко, че е 100% истина. Да. Защо пак брокерите са 100% вино? Ние караме ония да си продаде имота, който струва 100, ти му го караш да си го прави за 200. Защото ще вземем по 6 000 евро, не по 3. Така разбираш е. ли? И какво? Ами ние гледаме, той че лапаме повече пари. Че аз ако мога да го правя, защо ще ходя да вземем 3 пари? Направо ще го купя за 100 и ще го продам за 200. Ма нямаш толкова много пари. И тогава ще ходя... Ще намеря. Ти си обигран. Говорим за брокера, масовия олигофрена. Ще намерим. Въпросът е, защо аз ще вземем 3%, като мога, нали, защото по неговата логика един апартамент струва 100 лева, а ние го надуеме на 200 лева. И накрая за едни смешни 3%. Аз по-добре го купя за 100 лева, го правя за 200 лева и си превера 100%. 6 000 евро. На 3% от 100 000 евро са 3 000 евро. Не му харесват 3 000 евро. Видя ли? Наляво надясно днеска. Брокера, да. 6 000 евро му харесват. Ей, че сте хубостици. Ще бръмчите само на най-якшата. Да. Гарантирам. Ме постреляйте, ще башкаме, ако трябва. И не можеха да ми плащат, защото ти ще привариш. И най-ми приваряха. Плодо. Не на нашето сило. Добре, ще ми стана сметка. Няма, не, смисъл, брокерите са виновни. Брокерите и банките. Нали, тук, дай сега да кажем за банките. Някой влязъл ли на сила в банката? Защото брокерите са плюти, нали, шамшалите, идиотите и така нататък, те са ясни. Обаче високите цени и всичко са виновни само банките и брокерите. Да, защото те са лоши. Що? Защото он е влязал сам в банката, сам влязал в банката и после не иска да си връща парите, нали? И брокера е виновен. Какво беше като един познат? Ги няма да им плащам да го духат. Аз ще говорим за тези, дето предпочитат найема, това заема пред найема. Ще се го изплати. Ами поне имаш някакъв шанс. При найема нямаш никакъв шанс. Защото при найема нямаш никакъв шанс да придобиш нищо, е. Със едничко. Едничко. Много е голям. От 2,6. Чак видите му изляха на главата. Дигат лихвите. С 1% бе, да ги дигнат, с едничко. От 2,6 на 3,6. На 200 000 евро. Ако трябва да платиш 5200, трябва да платиш 7200. Да, обаче, за твое нещастие, имотчето вече не е 200 000 евро. Или 200 000 лева. Ам станало 180. Ма ти си казал 180. Ма няма кой ти ги даде. Станало 150. Станало 100. И ти закъсваш. Тебе лихвите ти варят. Дигат ги още.
Ще ги дигнат още, повярвайте ми. И ти какво правиш? Ти вече я закъсваш. И банката тръгва да продава апартамент. Ма тя не мога да продаде за 200, а мога да продаде за 100. И като го продаде за 100, другите 100 не мога да познаете кой ще ги връща. От първия път. Вие, де сте теглили кредита, и на те 100 вървят лихви, които вие ще плащате. Вие ще отидете пак под наем и ще плащате и наем, и заема си. И цял живот ще имате да давате пари. Какви 5200, 7200? Той на годишна база. А колко наем трябва да платиш, значи? Колко наем трябва да се плати, бат Кире? Защото, виж, слушай, ето логиката. Ти взимаш кредита. Живее в гората отзад. Слушай, ето го. Взимаш кредит за 200 евро апартамент. Даваш го за 1000 лева под наем и даваш 1000 лева вноска. Обаче, ако не направиш тази маневра, ти пак даваш 1000 лева за наем. Само че на тебе. На този, който го е направил. Той ги омеша. Едното е за инвестиране. Винаги даваш 1000 лева. Да, не, ти не можеш да видиш на улицата. Точно така. Обаче в един за това случай... в началото започнах. Какъв е смисъла на разговора и какво предлага? Има проблем. Добре, парат. И кой всички вземе да живеем на улицата? Да. Защото ти могат да ти парат. Примерно. Ама виж другия парадокс. Значи, ти няма да вземеш, защото е така наем срещу заем, ти си малумник, не дей, ще се дигне вноската. Добре. Няма да взема, няма проблем. Аз обаче трябва да живея някъде. Ще дойда при вас да живея под наем. Ти на колко ще ми го дадеш? На под 1000 лева ли ще ми го дадеш? Стагнация. На 900 ще го дам. Да, 10 лева. 700 даже. Да. Сиреч, аз ще плащам същия наем, който ще ми е вноската, само че ще изплащам ипотеката на Христо. И който и нещо е. Защото няма логика в това нещо, разбираш ли? Дигат ги още. Ще ги дигнат още, повярвайте ми. И ти какво правиш? Ти вече я закъсваш. И банката тръгва да продава апартамент. Ма тя не мога да продаде за 200, а мога да продаде за 100. И като го продаде за 100, другите 100 не мога да познаете кой ще ги връща. От първия път. Вие, де сте теглили кредита, и на те 100 вървят лихви, които вие ще плащате. Вие ще отидете пак под наем и ще плащате и наем, и заема си. И цял живот ще имате да давате пари. Има го и това в Зара. Чакай, към Зара. Ако се объркат нещата, не, както казахме, винаги има 1% шамшали, както той ги нарича. Добре, бе, значи дали са идиоти, дали са наркозависими, дали са алкохолици, не могат да се направят математиката. Окей, бе, Ицо, и веднага апострофирам. Значи аз съм прос. Не мога да си платя ипотеката, която е 1000 лева на месец, обаче ще забатача, банката ще ми вземе имота, ще го продаде, аз ще плащам, ще продължавам да плащам 1000 лева на месец, но ще се налага да плащам и 1000 лева наем. Смисъл, аз няма да се оправя с 1000 лева, ама ще трябва да се оправя с 2. Ще имаш задълженията, иначе. Спираш да плащаш, банката ти взима апартамента и задължението ти седи. Той това казва. Значи, ще плащаш и наем, и заем. Значи, като е само заем да си живееш в собственото жилище, не мога да се оправиш, обаче като ти под наем ще мога да се оправиш. Ще трябва да се оправиш. Със същите пари. Да. Които са 2 пъти повече. Ето няма лойка в това нещо. И децата. В България дълга се унаследява. Хоп, веднага да дадем може да апостроф. се от наследство. Ако родителят ти е олигофрен, за такива, каквито ти говориш, ти можеш официално да се откажеш от наследство. И така няма такова ти вземат, като няма плюс да вземат някакви имоти, много ясно всеки ще се откаже от наследство. Същата карта. Също е. И това е голям мит, че банките не губят. Банките много често капитализират загуби. Не може. Запомнете. Лъгата 15-20 години. Не може. Приключи. Повярвайте ми. Разровете се, потърсете, вижте. Който има акъл, да му послуша. Брокерчета е, на вас е да има акъл. Казвайте истината на хората. Кажете им, че падат, бе. Не, че падат, че не вървят. Те не падат, защото вие приказвате, че ще се дигнат. И че ефтино ще го продадяли. Ко знае, че ефтино, бе? И да ми вика цената добра. 200 000 евро. Каква е добра, бе? Като ви дам и на вас още 4% на държавата 8000 евро, като ти дам на тебе 3% 6000 евро и докато ще ти 250 000 евро, половин милион. Добре, ама ако той тръгне да продава, колко ще си даде апартамента, ми е много интересен. Тия всичките
Масово, да. Сега, Бат Кюро, според мен Бат Кюро ще го даде на добрата, защото той е човек от народа, той обича хората, той няма да ги надуи. Няма да го подаря, ама ще го даде ефтино. Примерно ще го стойности между двете кури яйца и 200 хиляди и някъде по средата, защото той каза, аз го купих за 2 кури. Ама те продължават да падат, виж бре, 180, 150, 100, значи на 50% отива пота. Дай да му купам имот. Да го докаже с действия. А той човека не му се продава. А пък ние ще го купим с ипотека. Да, аре да докажем това, което той каза, че не е прав. 4% на държавата 8000 евро, как ти дам на тебе 3% 6000 евро и докато че ти 250 хиляди евро, половин милион. Прав е. Ти даде банката, как да не е добра? Да, един тикне или клика, всеки го ети, що свършва. Свършва ти мозъка, не знаеш изобщо. Продайте, който иска да ма чуи. Лихвите ще се дигнат в най-скоро време и ще се бесите. Господа инвеститори и господа еръмчакали, дет си мислите. На един му викам, слушай, бе, ти знаеш, че на мен ще ми дадат за 5 апартамента пари. Бе. Ти по-умен ли си от мене, бе, говедо? За 5 апартамента мога да взема пари. Да ги давам под наем. Значи Бат Кюро от Patreon вари оборот, за който да му дадат 5 по 200 хиляди, защото да му дадат 1 милион евро. Значи Patreon върви. Дали е Patreon? Той нещо се занимава. Кой друго върти? Нали ма... Тренировките ги остави. Остави? Залата е затвори. Нали затворя, Бат Кире? Да подари между другото, ево, катил е. Подари там пътеки, матеки, тако. Той е готин пиче, ама въпросът е, че за 5 апартамента да му дадат 200, по 200 евра. Не знаеш къде са доходите от това места, може да се отнаем. За 5 апартамента мога да взема пари. Да ги давам под наем. Де че ми ги потрошат. Моя личния ни го давах под наем, бе. Дет нямам да давам. Ни го давах, защото знам какво ще стане. Си отроя нервичките. Сега, тук той нещо, защото той говори за 5 апартамента. Да дадеш 5 апартамента да ги направиш, той за мен е бизнес. Ти не си обикновен човек, който ще работи. Значи той се приема като бизнес. Съответно, ти искаш да правиш пасивен бизнес, който да не се занимаваш. Ама да лапаш. И то няма такъв, бе. Нали? Защото който един бизнес да ми го дадеш и аз да не се занимавам, той ще каталяса. По принцип, така най-лесно се лъжат шамшалите. Да прави пари от дивана. Така. И то е точно шамшалец. Ма приемай го като бизнес, бе. Като всеки един бизнес, който ако ти го дам и ти не се занимаваш, той ще каталяса, бе. Той ще приключи, бе. Нали? Нормално, че и те са апартаменти и те ще приключат. Ти как искаш нищо да не правиш? Кой ви научи да смятате вас, бе? Вие нормални ли сте, бе? Само и който не се е занимавал, може да ти прикая такви глупости. Че и да го направи. И аз що да не го направя? Защото цървула дет няма 3 по 1 или 2 по 1, по-умен от мене, те или иначе той ще има 5 апартамента, дет ще струват по 1 милион след 20 години, пак Кирчо Тапанара няма го направи, че и внуците му да имат те 5 милиона евро. Те са помни от мен ли, бе? Аз не съм съсетил, той е умника. Аз когато съм го правил, той прави те под масата. И млякото му е течало тука, и сополите. Те са инвеститори, страшните. Слушайте мене, спасяйте се, докато можете. Чао. Днеска, за първи път, аз ще дам моето мнение в какво се инвестира. Оп! И сега накрая кока, Бат Кюро, че ще ни каже в какво да инвестираме. Аз сега си мисля, че не съм гледал Patreon. Дай само просто, къде ти ще кажеш. Значи аз съм гледал Patreon, обаче аз сега ще ви кажа каква моя логика имам. Че приемаме, че парите се обесценяват и то е абсолютен факт. Тия пари се обесценяват зверски много. Защото те се печатат безплатно. Някой, който има право да ги печата и купува каквото си иска. Даже вече не ги печатат, а само ги помпят с копчета. Окей. Електронни. Да не хабят хартия. Виж, еко са, те са зелени. Така. Значи те печатат, купуват каквото си иска. Съответно тия пари те се обесценяват. Нали? Така. Обаче да ни набиваме в имоти, добре. И какво мисля аз? Че всяко едно нещо, чисто материално говорим, обаче материално от гледна точка на ресурс, ако щеш вземи вода,
вземи дърво, Искаш да кажеш вземи необработено, което дълготраен материален актив. точно така, дълготраен материален актив, но който обаче не подлежи на стареене. Тук не говорим да взема пластмаса и да направя на климатик, който след 5 години вече не е актуален. Аз ти говоря за пластмасата като суровина. Водата като суровина. И затова ли е Горивото, Затова са и войните. житото, всяко едно нещо, което ако го погледнеш от времето, когато той говори за двете кори яйца, то се е дигнало в пъти. И съответно, всеки един лев вкаран в такова нещо, той има стойност. Защото знаем, че суровините те свършват. Нали? Продуктите свършват. Всяко едно, ето примерно е моята гледна точка за алтернатива. И пак аз държа на това, че имотите, защото имотите са право пропорционално влагане на труд и на материал, който става все по-скъп и по-скъп. И те затова старите строителства в момента държат цени на ново, защото собственик казва, ми добре, отиди си го направи, много скъпо. Еми брат, и моето е тухло, и то е тухло. Зато и ти ще го платиш на тези пари. И зато и го плащат на тези пари. Не е ли така? А защо банките дават по-малък процент за панели, а за тухлено строителство дават по-висок процент? Дори и старо тухлено. Заради живота? Точно така. Амортизацията. Ето го момента, в който това видео, ако го отделиш само за панелно строителство, до някъде може и да... Тъй, че на Бат Киро, между другото, ние с Батицо ще се регистрираме в Patreon, защото пак казвам, ние му са кефем. Защото той е народен, директен е, откровен е и обикновено засяга теми, които са такива социални. Които не разбираме. Които не разбираме и му са кефем. Тук малко разбираме. Обаче тук не може да съгласим с него. Добре, де. И зато и ние не го правим да се заяждаме, просто покаваме друга гледна точка. Можем да се съгласим. Въпросът е да има обосновка. А то, Всичко е фърляне във въздуха. буквално както казах в началото, е празни думи в пространството. Да. Дори цифрите, Забелява ли си, че обикновено той и при брокерите го има, че много голям процент от брокерите работят с такива въздушни думи, които прекрасно, щастливо, красиво, просторно. Да. Точно така, които те нямат числово изразение и те нямат реална стойност. любимото И също ето и демагогия. луксозно строителство. Да. То е демагогия, бе. То е важно човека какво разбира по думата луксозно. И особено Те като го видят, че е ново, казват, че е луксозно, пък то няма нищо общо с Добре, луксозно. и я помисли и друго. Бат Киро говори за тия шапшали и тапанари, а същевременно той им говори това, което те искат да чуят. Защото в големия процент от хората ти мога да потвърдиш. И на финала се вижда. Аз ще ви кажа в какво. Там е Ще влезем да го гледаме и ще ви кажем после което ще коментираме и втората част, защото той има второ клипче, ма вече стана много късно. Ама сега не да обясняваш, защото това е тренировъчно. Да. Сега, Ай.